Какво става, хора? Ето ни пак дойдохме на едно място, което аз го познавам това място и двете ми братовчеди. Днеска ще направим едно ново видео, който ще играем криеница. Ето ни, елате да ви покажа мястото сега, къде можем да се крием. Водата тече, хора. Ще пием там вода. Водата идва от рибарника, идва от язовира и водата. Тук са много големи, само штуки са, брат. Ето това ни е място тук. Това имаме право една там да ходим. Една там имаме право. И да започваме. Сега ще спирам за малко видеото, за да определяме кой ще е мижи. Хора, определяхме кой ще е мижи пръв. Ето бе, аз ще мижа пръв, хора. Той не знае тук къде да се крие, затова казах, че аз ще мижа пръв, защото не му е познато това място, той идва за пръв път. Аз и братовчет ми дойдохме към 3-4 пъти вече. Тук сам да видя. Добре, отивайте да се криете, аз съм долу. Вижте! Нямате право да идвате тука. Имате до дирета там. И натам имате. Точно натам. Хора, аз зайдох на мижа. Ще седна някъде на сянка, защото е много топло. Абонирайте се за канала, хора. И лайкнете видеото. Тук направихме също криеница на аз и един мой пак братовчет, но не от тези братовчеди. Имам един друг братовчет и един мой приятел. Направихме тук пак криеница. Той тогава му беше щупен кръка и победиха ни на криеницата, хора. Защото аз мога да бягам, той не може. Защото му беше щупен кръка. И един смешник, негов съученик, му вика, когато си щупи кръка, му вика, искаш ли слива? И после той си щупи ръката и този дет си щупил кръка. Братовчета му вика, искаш ли слива? Като си щупил ръката. Хора, след 2 минути отивам да